Снегът Джани Рудари. Колко странен тази година е снегът по далечните планини. Не търсете тези планини на географската карта, няма ги. Защо е странен ли? Извинете, какво бихте казали за жълт сняг? По билото на далечните планини е паднал сняг жълт като шафран. Планините приличат на огромни купища злато. Хората ги гледат и казват: Снегът тази година е болен от жълтеница. Жълтеницата, както знаете, е заболяване, от което кожата пожълтява и се приличва на лимонена кора. Вечер хората си лягат и на другата сутрин отново гледат далечните планини. Хубава работа! Какво се е случило? Планините е валял сняг червен като кръв. И така цяла зима. Снегът постоянно сменя цвета си. Веднъж е зелен и прилича на пролет. Друг път син изглежда все едно морето се издигнало до небесата. После става виолетов, оранжев. Това е великолепна гледка. Хората се събуждат сутрин и се питат: какъв ли сняг е паднал през изминалата нощ далечните планини? Една сутрин бе валял черен сняг. Планините бяха като облечени в траур. Хората се оплашиха. Дали ще се случи нещо лошо? И през целия ден останаха затворени в къщи. Сега промените на цвета не забавляват никого. Хората искат да виждат стария си бял сняг, но не. На следващата сутрин е пролет и в далечните планини няма сняг. Само слънце, цветя и скали, които блестят като диаманти.